там 11 песен, 2 глава, 49 текст. Дехендрия прана мано дхиям йо джанма пьяя кшут бхая тарша кричрай. Сансара дхармай авимухья мана смртя харир бхагавата прадхана. Деха на тялото, индрия сетивата, прана, жизнения дъх, мана, умът, дхиям, и интелигентността я, който джанма, от раждане, апьяя, намаляване, кшут, глад, бхая, страх, тарша, жажда, кръч, рай и болка, сансара на материалния живот, дхарма от неразделните черти. Ави мухьямана, необъркан, смъртя, поради помнене, харе на Бог Хари, Бхагавата Прадхана, най-висшият предан. Превод. В материалния свят тялото винаги е подложено на раждане и разпад. По същия начин жизни дъх, прана, е притеснен от глад и жажда. Умът е винаги в безпокойство. Интелигентността купнее за това, което не е постигнато, и всички сетива са в крайна сметка изтощени от постоянната борба с материалната природа. Личност, който не е объркан от неизбежните страдания на материалното съществуване и която остава на страна от тях, просто помняйки лотосовите нозе на върховната божествена личност, трябва да бъде разчитана за Бхагавата Прадхана, най-висшият предан на Бога. Пояснее. Според Шрила Мадва Ачария има три класи на интелигентни живи същества в този свят. Именно полубогове, обикновени хора и демони. Живите същества, надарени с всички благочестиви качества, с други думи, високо напредналият Вайшнава, предан на Бога, независимо дали е на Земята или на висшите планети, се нарича Дева или полубог. Обикновените човешки същества обикновено имат добри и лоши качества. И според тази смесеца те се наслаждават и страдат на Земята. Но тези, които са разграничени поради липсата на добри качества и които винаги са враждебни към благочестивия живот и преданото служение на Бога, са наречени асури или демони. От тези три класи обикновените човешки същества и демоните са притеснени ужасно от раждането, смъртта, глада, докато божествените личности и полубоговете не са засегнати от такива телесни притеснения. Полубоговете остават на страна от такива болки, тъй като те се наслаждават на резултатите от благочестивите си дейности. По законите на карма, те не са осъзнати за грубото страдание на материалния свят. Както Богът казва в Бхагавад Гита 9.20, тези, които изучават ведите и пият сока сома, стремейки се към висшите планети, ме обожават индиректно. Те се раждат на планетата на Индра, където се наслаждават на божествени удоволствия. Но следващия текст в Бхагавад Гита казва, че когато човек използва резултатите от тези благочестиви дейности, трябва да изостави статута си на полубог заедно с удоволствието на райското царство и да се върне на земята като нара или обикновен човек. Кшине пуне мартело кам вишанти. Всъщност, законите на природата са фини. Толкова фини, че човек може дори да не се върне на земята като човек, но да се роди като насекомо или дърво, зависещо от специфичната му карма. Чистият предан на Бога обаче не изпитва материално страдание, тъй като изоставя от телесната представа за живота и отъждествява себе си правилно, като вечен слуга на върховната божествена личност Кришна. Както се казва в Бхагавад Гита, както Богът казва самият Бхагавад Гита 9.2, Сусукам картум авияям. Дори на етапът на регулираната практика, процесът на бхакти-йога е изпълнен с радост. По същия начин Лочан Дас Такор
приближен на Шри Четани Махапрабху и него съвремени, казва Саба Аватар Сарашчиро Мани Кевала Ананда Канда. Макар да има различни пътища или подразделения на ведическите дисциплини, като карма канда, плодоносните церемонии и гняна канда, регулираните умозрителните разсъждения, Чайтани Махапрабху е дал Хари Нам Санкиртан движението като Кевала Ананда Канда или пътят на чистото блаженство. Просто като повтаря святите имена на Кришна, храни се с остатъците от прекрасната храна, предложена на Върховния Бог и слуша за очарователните забавления на Върховната Личност, човек се потапя в океан блаженство, наречено Кришна съзнание. За щастие, този блажен океан е вечното състояние на всяко живо същество или вечната позиция, при условие, че той изостави своята фалшива представа за живота. Човек не трябва да се отъждествява с грубото материално тяло, нито пък с непостоянния ум, нито с спекулативната интелигентност, нито трябва глупаво да се отъждествява с така наречената празнота на будистското въображение. Нито трябва дори да се отъждествява с океана от безличностен духовен живот, наречен Брахмаджиоти, който осветява великото пространство извън духовното небе, отвъд покритията на Вселената. Човек по-скоро трябва да се отъждествява правилно, като вечен индивидуален слуга на върховната индивидуална божествена личност. Чрез това просто приемане на естествената позиция и искрено ангажиране в служене на лотосовите нозе на Бога, човек бързо се издига до непосредствено участие в вечните забавления на Кришна, също както Арджуна има възможност да се забавлява с Кришна като воин на битката при Курукшетра. Шрила Мадвачария е дал подробно описание на процеса, чрез който възникват материалните страдания. Когато обусловената душа с демоничен менталитет се отъждествява с грубото материално тяло, преминава и изпитва страдания на постоянно опиянение и непресъхващи сексуални желания, които изгарят умственият мир и спокойствие на пепел. Изгарят ги на пепел. Когато демоничната личност се отъждествява с прана, жизния дъх, той страда от глад и като се отъждествява с ума, страда от паника, страх и купнеж, който завършва в разочарование. Когато се отъждествява с интелигентността, страда от дълбока екзистенциална горчевина и разочарование вътре в сърцето. Когато се отъждествява с фалшивото его, чувства малоценност, мислейки аз съм толкова ниш. И когато се отъждествява с процесът на съзнанието, е преследван от спомените от миналото. Когато един демон се опита да наложи себе си като властелин на всички живи същества, всички тези страдания нарастват едновременно. Според Шипад Мадвачария, греховният живот е демоничният стандарт за щастие. Ние можем да видим, че в демоничните общества тъмните късни часове на нощта са считани за най-подходящи за забавление. Когато демонът чуе, че някой става в 4 часа сутринта, за да се възползва от божествените ранни утренни часове, той е удивен и объркан. Затова в Бхагавадгита се казва Я ниша серва бхутанам тасям джаграти самьями ясям джаграти бхутани са ниша пашетомуне. Това, което е нож за всички същества, е време за пробуждане за себе овладелие се. И времето за пробуждане на всички същества е нож за интроспективния мъдрец. Шрила Прабхупад коментира. Има две класи интелигентни хора. Едните интелигентни хора с материални дейности
Единият е интелигентен за материалните дейности, за стативно удоволствие, а другият е интроспективен и пробуден в култивирането на себепознание. Така, колкото повече човек увеличава непозволение, секс, опиянението, месоядството и хазарта, толкова повече напред, колкото повече увеличава престижа си в демоничното общество, докато в едно божествено общество, основано на Кришна съзнание, тези неща напълно са изоставени. По същия начин, когато човек блаженно се привързва към святите имена и забавления на Кришна, човек става все по-откъснат от демоничното общество. Демоните се обявили се врагове на Върховния Бог и те се подиграват на Неговото царство. Така те са описани от Шиламадва Ачария като Адхогате, или тези, които са си купили билети за най-тъмните области на Ада. От друга страна, ако някой не е притеснявано от страданията на материалния живот, той е на същото духовно ниво като Върховната Божествена Личност. Както се казва Бхагават Гита 2.15, Ямхи Вятхаяндияти Пурушам Пурушаршаба Самадуха Сухам Дхирам Сомбриттятвая Калпате. О, най-добър сред хората, Арджуна, личността, която не се притеснява от щастие и болка и устойчива в двете, е със сигурност достойна за освобождение. Човек трябва да достигне този трансцендентален етап или това трансцендентално ниво. Само може да го достигне само по милостта на Върховната Божествена Личност. С думите на Шри Мадва Ачария, Сампурна Нуграха Адвишно. Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Тхакур описва процеса, чрез който човек става от тамадикари. Ако някой има късмет, той постепенно изгубва вкус или се отвръщава от ограниченото виждане и дейностите на канища адикари и научава да оценява разширената визия на мадхима адикари, който е способен да разграничи, че живото същество трябва да стане предан на Кришна и човек постига съвършенството на живота, като следва стъпките на Уттама Адикари, преданият на Бога. Докато преданото служение на човек постепенно се засилва и той се къпи отново и отново в праха от лотосовите нозе на чист предан, притесненията на раждането, смъртта, гладът, жаждата, страха и така нататък постепенно спират да го притесняват ума. Както се казва в Бхакти Расамрита Синду, Алабдхева винаштева бхакшя чадана садхане авиклава матия бхутва харимеева дхия смарет. Дори ако един предан е разочарован в опитите си да яде нормално или да се облича нормално, не трябва да позволява на материалният провал да притеснява умът му. По-скоро трябва да използва интелигентността си, за да помни своя господар Бог Кришна и така да остане незасегнат или необезпокоен. Ако някой е достатъчно зрял в този процес да помни напомнене на Кришна в всички обстоятелства, може да бъде наречен Махабхагавата. Шрила Бхакти Сиддханта дава пример, че също както топката на детето може да бъде вързана на единия край на въже, така че да не може да се откъсне, преданият, който се отдава на Кришна, става вързан към въжето на ведическите предписания и никога не се изгубва в светски дейности. В тази връзка Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Тхакур цитира Ригведа 1.156.3 така: Ом Асия Джанат О Намачет Вивактам Махасти Вишно Суматим Баджамахи Ом Татсат. О Вишно, Твоето име
е съвършено трансцендентално. Така то е себе проявено. Наистина, дори и без правилно разбиране на славата, на възпяването на Твоето свято име, ако ние повтаряме Твоето име, поне с малкото разбиране за Неговата слава, това означава, т.е. ако ние просто повтаряме сричките на Твоето свято име, постепенно ние ще го разберем. Върховното същество, посочено чрез пранава ом е сад или себе разкриващо се. Затова, ако някой е притеснен от страх или завист, трансценденталната форма на Върховната Божествена личност ще се прояви на този, който продължава да повтаря святото име на Бога. Друго доказателство е дадено в Шримад Бхагаватам 6.2.14. Санкиетам пари хасян ва стубхам хейланам ева ва вайкунта нама граханам ашешагха харим харам видху. Човек, който повтаря святото име на Бога, незабавно е освободен от последиците на безброй грехове. Дори ако го повтаря индиректно, за да посочи нещо друго, на шега, за забава или дори пренебрежително. Това е прието от всички учени върху писанията. Коментари? Впечатления? Вишвана Чакрабарти така казва: този, който не е объркан от качествата на самсара, като раждане в различни тела, е най-добрият от предните. Той не се обърква от раждането и смъртта, които се отнасят от тялото, от глада и жаждата, свързани с праната, от страха в ума, от копнежа в интелигентността и от умората на сетивата. Шрила Прабхупада ки джай.